Топката е Христо Йолов. Томашич, Штелкийски, Боримиров, Емил Ангелов и Бардон са в наказателното поле. Късно центриране. Още минута и 30 секунди в футболна стадион Георги Спарухов в първият матч на Левски в група F по турнира за купата на УЕФА. Христо Йолов. Задържа топката, подава към Боримиров. Боримиров опитва удар, топката рикошира. И минава по към Христо Йолов. Христо Йолов срещу Пулхач. Няколко последователни финта на Йолов. Боримиров. Към Христо Йолов. Може и последен шанс. Възможност за Емил Ангелов. Един голям матч, според мен и за двата отбора. Действително един много стойностен матч между два силни съперника, в който късметът, щастието се усмихна в последните секунди на сините. А какво да кажем за Резовов и Ангелов? Вижте Йолов с какво финно, меко докосване подаде на Емил Ангелов, който нанесе безпощадния удар към вратата на Владимир Гаев и отбеляза. Невероятно! Получи топката зад гърба на румънската отбрана. Отличен пас на Йолов. Малко ако беше закъснял Христо Йолов, това щеше да бъде засада. Йолов, тайното оръжие на Левски. Действително Йолов е играч с доказани качества. Остър, бърз нападател, разчиташ изключително на бързината и на филигранната си техника. Дали обаче ще има възможност да се прояви в днешния двубой, именно подобен футболист е особено ценен срещу отбор като ЦСКА Москва. И Йолов тръгва напред. Бардон, отново Йолов. Христо Йолов. Има ли с кой да комбинира? Няма свободен негов съотборник в предните позиции. Добре задържава топката. Ричард Еромуигве към Лусио Вагнер. Хубав пас на Лусио Вагнер, много добре видя Йолов. Христо Йолов. Двойно подаване с Домовчийски. Отново Йолов. Христо Йолов.
изпълнението на Христо Йолов, който с брилянтния си изстрел препарира Лилчо Арсов. Хубав пас към Христо Йолов. Той трябва да комбинира в коридор.